Здравейте! Казвам се Божидара Живкова и съм главен редактор на ESG News BG, ексклузивен медиен партньор на най-голямата и значима среща за зелената сделка в региона на Централна и Източна Европа Green Transition 4.0. Тази година форумът ще събере над 2500 участници от над 18 държави. Сред тях ще бъдат 3 еврокомисари, над 20 министри от региона на Централна и Източна Европа, политически фигури, бизнес лидери и академичната общност. По време на форума ще се обсъдят най-различни теми, свързани с зеления преход. Но днес ще си говорим за една доста наболяла тема, а именно декарбонизирането на тежките индустрии. Тежките индустрии, включително металургията, химическата индустрия, както и производството на цимент, са ключови за икономиките на нашия регион, но в същото време и са едни от най-големите замърсители. Какви са предизвикателствата пред тях в процеса на декарбонизация? Какви технологии и политики трябва да се приложат, за да се случи този преход? И какви регулации ще бъдат ефективни? На тези въпроси ще се опитаме да дадем отговор с нашият гост, доцент доктор Атанас Георгиев, декан на Стопански факултет в Софийския университет, ръководител на катедра икономика и управление по отрасли, директор на магистърска програма Енергийни пазари и услуги и директор на Net Zero Lab. Здравейте, господин Георгиев, и благодаря, че приехте поканата да бъдете наш гост. Здравейте, благодаря за поканата да гостувам на този подкаст и да си поговорим за декарбонизацията в индустрията. Споменах Net Zero Lab. Може ли да ни разкажете малко за това ново начинание в Стопански факултет? Net Zero Lab е едно от най-новите начинания на Стопанския факултет, като това е лаборатория към катедрата, която водя, и в рамките на тази лаборатория ще работим още по-пряко с големи индустриални предприятия в страната по отношение на декарбонизацията на техните производствени процеси. Както споменахте и от визитката, ние отдавна работим по теми, свързани с енергийните пазари, с енергийните и климатични политики, но това, което в момента е най-голямото предизвикателство не само за българския, но и за европейския и за световния бизнес, бих казал, е как да се постига не по-малък ръст на икономиката с по-малко потребление на енергия и с значително по-малко използване на въглеродно интензивни горива и с по-малко съответно емисии. Така че в тази лаборатория с моите колеги, с главен асистент доктор Мария Трифонова, с която работим във всички проекти съвместно, с нашите докторанти и магистри и с колегите от катедрата, ще даваме добри примери, решения, ще извършваме изследвания специално за компаниите от български индустриален сектор, така че да ги подпомогнем в техните усилия за декарбонизация. Звучи много интересно. Предстои да видим. Вие ще модерирате панела за декарбонизиране на тежките индустрии по време на форума. Преди да започнем да си говорим повече в дълбочина по темата, нека да очертаем какви са предизвикателствата пред декарбонизацията на тежките индустрии в България и в региона на Централна и Източна Европа. България е една от държавите в Европейския съюз с все още доста сериозен дял на индустрията и в икономическите показатели, и в енергийните. Тоест това, което се говори през последните 1-2 години, специално за Западна Европа, че наблюдаваме по-ниско енергийно потребление и своеобразна деиндустриализация, ние преминахме през един такъв процес през 90-те години основно на деиндустриализация, но в момента имаме доста стабилни нива и при това част от тези индустрии, които работят, особено тези свързани с добива на минерали, с металургия, те са и ключови за енергийния преход в Европа и в света. Предизвикателство обаче как да се постигне степента на декарбонизация, която се изисква от тези предприятия, от техните доставчици. Първо във връзка с влезлите нови изисквания за отчитане на нефинансовите показатели. Второ, с повишаващата се цена на въглеродните квоти и с включването на все повече индустрии и дейности в европейската схема за търговия с емисии. Всичко това означава, че пред нас по пътя напред има един доста рязък завой, в който трябва тези предприятия да извършат, така бих казал, рязка декарбонизация на своите дейности. И една част от предизвикателствата са свързани с това, че все още Европа е доста напред по този път.
Или ако пак използвам същата метафора, ние сме едни от първите, които ще стигнем до този завой и е много ключово как ще го вземем. Защото тук няма спор. Ако индустрията успее да намери начин да бъде по-въглеродно неутрална, запазвайки конкурентоспособността си, то в новите глобални условия тя ще може да има нови пазари и нови възможности. И обратното, ако ние първи, стигайки до този завой, не го вземем добре, това би било сигнал, да речем, за другите след нас да натиснат по-рязко спирачката. Така че тук говорим за глобално предизвикателство, в което европейските индустриални предприятия и техните партньори, част от тяхната логистична верига, първи ще се изправят пред конкретните потребности за решения. Това е свързано с редица нови инвестиции. Хубаво е, че вече виждаме големи индустриални предприятия. Най-голямото в страната Aurubis обяви своята инвестиционна програма за над 800 милиона лева. Виждаме инвестиции в промяна на логистичните вериги, намаляване на енергийната интензивност, като например Агропол и Хим, които замениха 98% от своето потребление на газ с син амоняк. Всичко това показва, че голямата индустрия гледа отговорно на тази тема и се надявам, че ще може да получи достатъчно подкрепа и от институциите, и от всички останали заинтересовани страни. Да, така е, но този баланс между икономическа ефективност и намаляване на въглеродните емисии постижим ли е в кратък период, така че да се справим с... Това е голямата въпросителна и обикновено споровете се водят за това дали по-амбициозните цели водят до, макар и частично изпълнение и придвижване в тази посока, или действат обезсърчително на всички, които имат да ги изпълняват. Отново, ако трябва да погледнем опита до тук, има редица успехи в позеленяването на европейската индустрия, но имаме и редица примери за така наречения carbon leakage, или изтичане на въглерод, преместване на въглеродно-интензивни индустрии от Европа в други юрисдикции с по-ниска степен на политики за декарбонизация. Всичко това не се случи във вакуум, както споменах. Говорим за глобални пазари, глобална конкурентоспособност. Китай определено в момента е лидер в индустриите, свързани с декарбонизацията, с зеления преход. Дали ще погледнем към електромобилите, към фотоволтаичните панели или към батериите и елементите за тяхното производство, там Китай в момента е безспорен лидер. Преди няколко години в Щатите бяха предприяти конкретни законодателни мерки чрез Inflation Reduction Act, или това е този законодателен пакет, който насърчава с местни мерки индустрии, които подпомагат декарбонизацията. И тук е ред и на Европа. Хубавото е, че вече беше приет съвсем наскоро новия законодателен пакет за така наречената Net Zero индустрия. Той обаче трябва да бъде транспониран в националното законодателство, в национални мерки за подкрепа, които да отговарят и на правилата за държавна помощ. Тоест пътя, който трябва да се извърви чисто в институционална среда, никак не е малък. И да, целите са амбициозни. В същото време, ако се тръгне по двата пътя на насърчаването на местната индустрия, така както вече се прави в други части по света, изпълнението на заложените цели чрез нови законодателни пакети и насърчаване на останалата част от света да изпълни, например, това, което е записано в Парижското споразумение, мисля, че са изпълними тези цели, макар и, може би, не на 100%, така както са заложени. А България изостава ли спрямо своите съседи? За съжаление, изоставаме по някои параметри и те, например, са свързани с точно тези, би ги нарекал, нов тип протекционистични мерки, които наблюдаваме вече в други части от света. Ние имаме потенциал и за развитие на допълнителни производствени капацитети, свързани, например, с добива на критични материали. Това е една друга тема, която също е вече така облечена в законодателни пакети на Европейския съюз. Добив на критични материали, преработка на тези материали до готови продукти, свързани с декарбонизацията, привличане на високотехнологични сектори, които да произвеждат тук съответните технологии. Ние изоставаме в създаването на по-добри условия за правене на бизнес в тези сектори, а в много случаи даже им пречим. Всички помним, че имаше и проекти за нови добивни предприятия, които да започнат дейност в различни части от страната. Този изблъсък е неминуем тогава, когато трябва да се вземе винаги такова решение за
така наречената алтернативна цена. Да, от една страна всяка дейност, индустриална дейност има ефекти върху околната среда, но пък ако ще трябва да декарбонизираме цялото енергийно производство и потребление, и ако ще трябва да подменяме автопарка с по-устойчив такъв, то въпросът е, можем ли да си позволим всички тези технологии и продукти да са внос отвън и да не участваме в тези нови логистични вериги. Очевидно отговорът е не, т.е. ние трябва да намерим тези части от веригата на добавената стойност, в които можем да се включим като икономика, като индустриални предприятия и не на последно място като иновации и патенти. Нещо, в което също, ако трябва да отговоря на въпроса конкретния, изоставаме, защото дейностите, свързани с изследвания, с иновации, макар и да имаме доста развита стартъп среда, тя все още се развива така някакси независимо от фундаменталната наука и приложните изследвания в изследователските центрове и университетите. И там трябва да се направи още доста, за да свържем тези две общности. А от регулаторна гледна точка, има ли мерки, които да бъдат по-ефективни, за да могат компаниите, бизнеса в България да напредне в това отношение? От регулаторна гледна точка, един от най-добрите инструменти са парите. Не, че сме икономисти и си говорим така, но винаги, когато една политика е претворена в съответните програми, проектни възможности, които са насочени в правилните сектори от икономиката, в правилния момент, реформите се случват по-лесно. Това, което според мен трябва да се направи, е да не се бави повече усвояването и на средствата, предвидени в плана за възстановяване и устойчивост, и по оперативните програми, и да има малко повече централизирано стратегиране, ако не планиране, за това в кои сектори от икономиката може да се случи по-лесно взимането на завоя към декарбонизация. Казвам за тези средства, защото те са най-близките, най-лесните. Разбира се, ако има достатъчно стабилна политика, тя може да разчита и на други средства, които държавата може дори да вземе на заем или да ангажира частния капитал през създаването на специфични финансови инструменти. Така че много възможности има, малко повече стратегическо планиране според мен е необходимо, за това да си отговорим на въпроса, освен през стратегията за интелигентна специализация, всъщност кои точно индустрии искаме да подкрепим в съответните направления, да идентифицираме тези, които вече са тръгнали по пътя, така че лесно да бъдат подкрепени напред и да се обърнем отново към научната общност, към изследователите и техните научни изследвания, за да може да включим и повече иновации в този процес. Като си говорим за иновации, внедряването на машини и нови технологии всъщност променят и процеса на работа в тези организации, което пък води до промяна и в начина на работа и това застрашава работната сила до някъде. Какво може да се направи в тази посока, така че да не се губят работни места? Да, това е един от основните елементи на енергийния преход. Не случайно говорим за социалния стълб на енергийния преход или какво ще се случи там, където едни работни места ще бъдат заменени от други. В част от тези процеси има почти пълно съвпадение, да кажем, на компетенциите, които са необходими, но в други случаи са необходими нови компетенции. Имаше и различни изследвания през годините за региони от страната, в които дадени индустриални предприятия са затворили. Ако няма алтернативна заетост веднага на момента, това обикновено води до преместване на работната сила там, където нейните умения и знания са необходими. В национален контекст в момента, може би един положителен фактор е, че общото ниво на безработица е изключително ниско, включително сред висшистите то е още по-ниско. Тоест там, където може би ще има намалена заетост в определени сектори, вече наблюдаваме в част от въглищните централи такива процеси, може и по-плавно да се случи преход. Разбира се, няма едно и също решение за всеки регион. Тук трябва да се засили повече регионалната политика, привличането на определен тип инвестиции в тези региони, където се очаква да бъдат загубени работни места в традиционните индустрии. Програми, свързани с преквалификация, също биха помогнали, но те не са панацея. По-скоро трябва да се постигне нещо като мостово финансиране, може би, за периода, в който част от работещите в тези сектори ще останат без доход от традиционната дейност.
А какви според вас са ползите за страната ни от провеждането на един форум като Green Transition? Всеки форум прави най-хубавото нещо. Това е да се обменят идеи между хора, които имат различен опит, различна перспектива върху заобикалящия ни свят. Аз много обичам този пример, че ако си разменим една ябълка и една круша, пак ще имаме една ябълка и една круша, но ако си разменим по една идея, всеки вече ще има по две идеи. На второ място, през форума, който се утвърди през последните няколко години като най-значимото събитие в България по тези теми, а бих казал вече и в региона, има възможност да се получат конкретни обещания, така както на Парижското споразумение се гледа като на обещания от държавите, които са го подписали, така участието на полисимейкърите, участието на хора, които могат да взимат решения на този форум, се следи много внимателно, защото това, което те кажат там, трябва под някаква форма да бъде изпълнено. И колкото повече такива срещи има, толкова повече можем да стигнем и до конкретни обещания за конкретни реформи. Не на последно място, една от най-ценните характеристики на форума е международния му формат. Това, което ние се опитваме да направим, в много случаи е нещо, което вече се е случило по друга форма навън. Обмяната на този конкретен опит, как за конкретни индустрии, за конкретни инвестиции, за конкретни национални или европейски програми са намерени най-добрите решения, това е нещо, от което ние можем да се възползваме. Така че аз лично очаквам форума с нетърпение, за да разберем какви са новите решения от другите държави, за да обсъдим с колеги къде на сцената, къде в неформален формат, как може да се случи част от предизвикателствата, а и за да се насърчим по пътя напред, защото ако всяка държава, ако всеки бизнес, ако всеки експерт бори сам предизвикателствата, това е много по-трудно, отколкото да види, че и други имат същите проблеми и да обедини сили с тях. Това е един чудесен финал на нашия разговор. Благодаря много за вашето участие. А вие не пропускайте Green Transition 4.0, новите предизвикателства пред Централна и Източна Европа, където ще чуете не само за предизвикателствата, но и за възможните решения, свързани с зелената сделка.